че мнозина от вас, уважаеми слушатели, са усетили, че сегашната политическа ситуация, така представена в 48-то Народно събрание, е в нещо като клинч, нали така се казва в борбата, когато съдята отива да раздели двамата състезатели, понеже никой не е в позиция да надделее на другия. И тъй като този политически клинч с поредните предсрочни парламентарни избори очевидно няма да се разреши, аз предлагам да поговорим за новите политически проекти, за новите политически обединения, защото нещо трябва да се размести в общата картина, ако искаме да получим различен резултат. И затова в студиото на Неделя 150 сега съм с Костадин Паскалев, който е член на националното ръководство на БСП, но и инициатор на една среща, насрочена за вторник следващата седмица, за едно голямо ляво обединение. И Борис Бонев от Спаси София, общински съветник в столичната община, който пък предложи едно друго, по-голямо дясно обединение с перспектива явяване на местните избори в столицата. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Здравейте. Да започнем с вас, понеже сте насрочили нещата, господин Паскалев. 29 ноември, 14 часа, Национален дворец на културата. Политически формации произлезли от хора от левицата, разочаровани или несъгласни с курса, който се води от сегашното ръководство на Позитано 20. Какво целите? Аз бих започнал с това, че по принцип не става въпрос просто за разочарование. Тук става въпрос, да направим аналогията, спаси лявото. Някакъв по такъв начин да формулираме тази идея, защото в крайна сметка става ясно, че лявото в България в рамките на периода от 2017 година насам е намалила 4 пъти електоралната си подкрепа, разбира се, без да отчитаме това, че имаме само една трета гласуващи на последните избори, т.е. два факта са на лице. Първо, загуба на политическо доверие в политическите партии от страна на избирателите, от една страна, от друга страна, изключително тежка изборна загуба за левите политически партии на последните избори, проведени на 2 октомври. В този смисъл, хората, които сме представители на лявото политическо пространство, тези от БСП и не от БСП, в рамките на свободни и спокойни приятелски разговори обсъдихме темата и решихме, че е добре да се опитаме да направим едно такова събиране, на което да се коментират принципите на лявата политика и онова, което биха могли да направят като секторни политики левите политически партии, респективно и постигането на организационно обединение в ляв блок. Практически инициаторите за това са хора от БСП, представители на социалисти 21 век, на социалисти БГ, членове на Националния съвет, евродепутати, партийни съвети от БСП, регионални такива съвети, леви хора и редица млади хора, които са ангажирани с каузата на БСП. В този смисъл смятам, че това, което е необходимо, да се проведе един откровен и според мен най-важното равнопоставен разговор. В лявото политическо пространство да се формулират тези идеи. Ако успеем да формулираме общи идеи, това означава, че можем да преминем и към следващата стъпка, организационни мерки за създаване на ляв блок. Аз изпомням след януарските протести през 1997 година, Георги Първанов, тогава лидер на разбитата БСП, да казва, че политиката в България е като един човек, който трябва да върви с ляв и десен крак и не е хубаво, ако му се ампутира левия или десния крак. Сега разбирам колко пророчески са били тези думи, защото в нашите периоди на прехода, то левия крак, то десния крак куцаха. Затова се обръщам към Борис Бонев. След предишните местни избори, на които десните в България и в столицата се явихте с три кандидатури и разпиляхте гласовете, сега разбирате ли, че трябва да има и някакво дясно обединение, ако целта е да се смени модела на ГЕРБ в управление на столичния град?
Обръщам внимание, че на последните местни избори две бяха кандидатурите на демократичните проевропейски сили, Демократична България и Спаси София. Не бих възприел ГЕРБ като подобен тип формация, защото всъщност една от целите на обединението, което се надявам, че ще се осъществи за местните избори през следващата година, е именно премахването на ГЕРБ от управлението на София. След 17 години, в които нито един от системните важни проблеми на града не беше решен. Очевидно е, че политическата система в този момент е в задънена улица, както и вие казахте. Трябва да има промяна, трябва да има разместване на политическите субекти, но за нас е изключително важно това нещо да се случи на база на обективни критерии. И тези обективни критерии могат да бъдат само и единствено приоритетите. Тоест, какво ще свършим за хората? Какво ще свършим за София в нашия конкретен случай? Ако ние за това не се разберем, ако това не е водещото тогава, когато се сяда на масата за преговори, а например се коментират само позиции кой къде да застане, то тогава ние ще повторим онзи модел, от който искаме да избягаме и който искаме да разформироваме. Това изглежда огледално на фона на левите приоритети и левите задачи, които ще обсъждат левите формации и за които говори господин Паскалев. Значи определят се целите, задачите, стратегията за тяхното решение и се търсят хора за... Които да ги изпълнят в най-добра смисъл. Аз ще съм кандидата за кмет, ти ще си кандидата за премиер, ти за такъв министър. Понеже мисля, че по този начин до сега се правеше политиката в България и се влизаше в преговорите с егоцентрични предварителни условия и те винаги водят до един и същи лош за държавата и за София резултат. Възможно ли, господа, да се обърне политическата логика? Защото за 30 години обикновено се действаше по другия начин. Ние да си разпределим постовете, пък каквото успеем да свършим. Важното е, че кмеджетата, чувалите, нали, да са нашите, да са пълни. Сега предлагате друга логика. Ще се намерят ли хора достатъчно куражли за такава работа? Мога ли да кажа още нещо? Разбира се. Още около 20 кмета от БСП подкрепиха тази идея за създаване на ляво обединение. Направиха своя собствена подписка, свалиха доверието, т.е. не свалиха доверието, а предложиха да се направят радикални промени в ръководството на партията. И нека да кажа следното. Абсолютно е прав, господин Бонев. Първо са приоритетите. Аз веднага бих очертал 4 приоритети за Столична община и ако те станат основа за едно обединение, аз смятам, че със съответните мерки, които бъдат предложени респективно в София, имаме огромен проблем с прилагането на общия градоустройствен план. Погледнете само, над Тодор Каблешков не трябваше да има сгради над 15 метра. Всички онези, които са над 15 метра, вие може да им изброите имената и да видите как се създава политическа олигархия от ГЕРБ. Второ, проблема с детските градини. От 20 години се говори, че имаме проблем с детските градини и детските ясли. Минимум младите хора на София не са заинтересовани този въпрос да бъде решен. Какво направиха за 17 години ГЕРБ? Миналия месец съобщиха, че била открита детска градина в Манастирски ливади. За пръв път, представяте ли си, след 17 години? Да видим една друга тема, която е свързана с зелената система на София. Какво се случва с нея? Тя непрекъснато се унищожава. Четвъртата тема. Какво става с градския транспорт? И докъде се е докарала ефективността. И само тегля чертата и казвам следното. Когато ефективността на всеки вложен лев от Столична община достигне максимума на обществената полза, тогава естествено ще има изключително сериозно и радикално развитие на столицата. Това ние се опитваме да формулираме и в нашите тези за националната политика. За какво става дума? Първо, ние трябва да намерим мястото на България. Къде е мястото на България в процеса на сигурността на Балканите? Ние допуснахме изключително тежки грешки в отношенията си с Македония. Разбира се, те ни помагат със своето абсурдно поведение. Разбира се, трябва да кажем, че по отношение на войната, която бушува на километри от нас, би следвало да имаме категорична и ясна позиция как трябва да устояваме националния интерес. И трябва категорично да кажем, че всякакви военни действия са недопустими. Ние сме за незабавно прекратяване на военните действия и започване на мирен процес. Третия въпрос. В България как ще се развива данъчното законодателство от гледна точка на доходите на гражданите? Ние смятаме, че не може по един и същ начин да са отговорни онези, които са социално бедни, онези, които са презадоволени с всичко. Тук не става въпрос даже за
различно качество и количество труд вложен за постигане на съответните материални и други ценности. Тук става въпрос за един процес, който в България е вървял не съгласно принципите и морала, а извън закона най-често. Ако заговорим и за обществени поръчки. Ако вземем да говорим и за другите процеси, свързани с развитието на икономиката, образованието, здравеопазването, практически ние трябва да гарантираме живота на българските граждани, независимо къде в социалната стълбица се намират те. Дали от ляво или от дясно, разбирам, че и двамата сте за едно рестартиране на политическите практики, което не просто да доведе до повишаване на доверието на българите, в това число избирателите към политическите процеси, но да върне логиката на обществения интерес. Господин Бонев, до каква степен напреднаха вашите разговори? Имаше ли срещи с Продължаваме промяната и Демократична България? Все още сме в началото на процеса, точно защото ние изключително много държим по приоритети и по цели първо да се преговаря, след това да се преговаря за подходящите хора, които могат да изпълнят тези приоритети и цели. Затова и в момента ние подготвяме една преговорна рамка, в която важните за нас като организация, която вече 14 години се занимава изцяло и фокусирано върху проблемите на София, в тази рамка да поставим на дневен ред именно тези наши приоритети. Те са три основни и смятаме, че по този начин ще обхване максимално голяма част от ежедневието на софианци, за да можем да го подобрим. Първото това са инвестициите в кварталите, за да може когато излезете от блока си и се огледате наоколо, да имате равни и безопасни тротуари, да е осветено пътното платно, да имате подредена зелена площ, колата ви да е паркирана в общински паркинг на пешеходно разстояние от блока ви, да се чувствате културно, приятно да ви е, наистина да ви е приятно да излезете от вашият блок. Вторият ни основен приоритет, това е начина, по който до този момент се управляваше София, т.е. доброто управление и борбата срещу корупцията. Не може да твърдим, че корупцията ще бъде изкоренена изцяло. Няма как това да се случи, но тя трябва да бъде с ясни правила и процеси, ограничена до степен, че да не застрашава функционирането на града и да не отива по-голямата част от бюджета в едни неизгодни обществени поръчки и сделки, като ще дам един конкретен пример за решение, което е допустимо и по европейското законодателство. Това е създаването на черен списък на фирми, които системно не изпълняват своите задължения по обществените поръчки и договори. И третият основен приоритет, особено предвид качеството на въздуха в София, знаете, сега навлизаме в зимния период, това е чистотата на въздуха, опазването на зелената система, респективно на здравето на хората и също така как в тази нова реалност на климатичен преход, на опит за въглеродна неутралност, което е приоритет на целият Европейски съюз, софийския бизнес се справя, възползва се от тези възможности и всъщност София се превръща в лидер в Европа, а не изоставащ и последна, както е в момента във всеки един подобен процес. Тези три приоритета, ако бъдат изпълнени, а те могат да бъдат изпълнени в рамките на мандат, един мандат, това всъщност ще засили София по една съвсем различна писта и ще ни позволи не просто да се гордеем с града ни, но да го даваме за пример и да служи за пример на останалите. Аз не знам как бихте го постигнали при положение, че толкова месеци вместо екологичния трамвай номер 5 да върви в София, вървят едни стари автобуси димящи отзад от ауспусите, защото има провал ремонт, който се с ремонта. За много пари. Или пък довеждаш транспорт така и не беше организиран в крайните квартали до метростанциите, тъй че софиянци да се качат на метрото, вместо да използват автомобилите си към централната градска част. Движението в София е просто кошмар, невъзможно. Това е от неможене и от корупция. Два феномена, с които Спаси София се бори отдавна и сме доказали, че ние имаме и знанията, и капацитета, но най-важното идеите как да се справим с тях. И е без значение лява или дясна ще бъде идеята за това как да се решат тези проблеми. Технократско трябва въпрос, да се гледа според мен. Въпрос много важен. И той е важен и за лявото обединение, и не само в националните задачи, но и с хоризонт предстоящите местни избори. Тези правила, които сега се променят в изборния кодекс, господа, как ги коментирате? Каква е логиката и в чия изгода биха работили? Първо аз смятам, че поставянето на тази тема от БСП е изключително тежка политическа грешка. И тук не става въпрос ще за начина, изключат, по който... господин Пескарев. Няма да е първи. Всеки, който казва такова нещо, отива...
Вижте, никой не може да изключи... да ви кажа нещо. Моя дядо беше изключително вярващ човек. И в един момент аз го питам, бе, дядо, по времето на комунизма ти как си проявявал своята вяра? Знаете ли как ме говори той? В Библията е казано, че човек се моли в душата си, не на кръстопът. Тоест, аз съм социалист по убеждение. Никой не може да изключи моите убеждения. И аз имам позиция в Националния съвет, която по принцип някои наричат вътрешна опозиция. Нищо подобно. Нека да ви кажа още нещо. Господин Атанас Зафиров, заместник-председател на БСП и отговаря за коалиционната политика на БСП, е поканен на срещата на 29.11. И аз се надявам, че значи не там, му е мястото, там му е мястото той да изложи разбиранията на БСП как се провежда, как се създава ляво обединение. И ако е готов на равнопоставен диалог с всички, защото това е уважението към другите, да водиш равнопоставен диалог, може да се стигне до намирането на едни добри решения. Ако БСП разглежда себе си като империя в лявото пространство, нищо добро не ни очаква. С 24 депутата не може да имаш империя. Господин Бонев, изборните правила сякаш помагат на възрастните, които се страхуват от машините, или поне така ни обяснява госпожа Нинова, но пречат на младите и технологични хора. Не. Тези промени се случват по една единствена причина. Партиите, които са свикнали да печелят избори с манипулации, с купуване на гласове, видяха, че с машините предишните практики много трудно могат да се случат. И тъй като спечелването на местните избори от ГЕРБ и ДПС вече е въпрос на живот и смърт за тях. Защото спечелвайки кметското място, то ти е 4 години почти гарантирано. А не е както е с парламента през 2, през 3 месеца предсрочни избори. Там е истинската власт в държавата. Тези партии виждат, че има сериозен риск да загубят своята основа, респективно да загубят паричните си потоци. И затова е тази битка на живот и смърт, да има промени в 5 без 10 отново, в 12 без 5, извинявам се, в изборните правила. И в 5 без 10 вече работят точно на така. Затова това нещо се прави. Показателно е, че 2019 година в едни определени квартали на София с преимуществено малцинствено население Йордан Квандъкова мисля, че спечели с повече от 90% от гласовете. И понеже за разлика от тези депутати, които гласуват изборните правила, аз съм бил в комисия, в квартал факултето, в избори с хартиени бюлетини и избори с машини, първо нямаше никакъв проблем с машините от гледна точка на техническите обстоятелства, хората се справяха без никакъв проблем, но това, което със сигурност ми направи впечатление, беше, че с машините изборния процес беше далеч по-спокоен, нямаше невалидни бюлетини, хората от изборните секции се прибраха по домовете си в нормален часови диапазон, а не по среднощите. И най-важното, нямаше изведнъж опашки от хора, които пристигаха като по команда, за да гласуват за една или друга партия. Сега, сигурно и вие сте чули, ГЕРБ смятат да подкрепят предложението на ДПС за купуването на нови, на други машини от американския тип. ГЕРБ ги купиха тези машини, къде мислеха тогава? Сканират хартиената бюлетина. Това е несериозна. Вижте, нека да ви кажа нещо. В Съединените щати е съвсем нормално основният принцип да е сканиращите машини, защото около 30% от техните гласоподаватели гласуват по пощата. Нека да го кажем съвсем категорично. Първо. Второ. Сканиращите машини нима нямат софтуер, нима нямат флашки, нима нямат кодове. Изключително несериозно ми изглежда подобна теза. Вижте, аз не бих казал кое е по-доброто, един или другия вариант, но когато ти си направил крачка напред в технологично отношение, ами чуй специалистите, чуй експертите, потърси гаранциите за достоверен вод, така да се каже. Лично аз смятам, че е абсурдно по този начин да се разсъждава. Между другото, не ви ли се трудят твърде обидни думите на Нинова, че нейните избиратели не гласували, защото ги е страх от машините? Сигурно не съм достатъчно възрастна, за да го кажа от името на слушателите. Аз съм достатъчно възрастен, все пак аз съм на 61 години, не ме е страх от машините, даже значително по-възрастни хора от мен, не ги е страх от машините. Разбира се, че не ги е страх.
Завършваме с извода, който всеки от нас би могъл да направи и без политическите дискусии в Народното събрание, че искаш ли да изкористиш една технология, една политическа дейност, винаги ще намериш начин да го направиш. Искаш ли да дадеш възможност на хората свободно да упражнят гласа си, също можеш да го направиш, но за сега не сме свидетели на подобни... Да, защото вече започва да звучи сигнала на неделя степен. Аз мятам, че има разлика между лявото и дясното от гледна точка на следното. Един пример давам на господин Бонев. Всички комунални услуги смятам, че трябва да са отговорност на общината. Електроразпределението, водата, газта, транспорта. Ето колко много дискусии могат да възникнат в името на интереса на гражданите и аз ви пожелавам да намерите трибуна, в която да ги проведете, а на слушателите на неделя 150 и Хоризонт пожелавам приятна и спокойна неделя от името на нашия екип. Редактора Савина Спасова, звукорежисьор Антон Пиперов, музикалния редактор Ирена Гаделева и аз Диана Янкулова. Останете на вълните на нашето радио, за да чуете новините точно в 12.